Причината да бъдем тук днес е да присъстваме на първата демонстрационна тренировка на отбора по баскетбол за хора в инвалидни колички, както и да изкажем огромните си благодарности на всички, които ни подкрепиха в тази кауза до момента и се надяваме и занапред да бъдат до нас. Нарекохме проекта по създаване и развиване на отбора Спорт без граници. Спорт без граници е един от най-мащабните проекти, които е реализирал Ротаракт клуб Бургас Пиргос. Мащабни от финансова гледна точка, както и от гледна точка на брой ангажирани за създаването и функционирането на отбора хора и институции. Основната цел на проекта е формиране и развиване във времето на баскетболен отбор за хора с физически увреждания в град Бургас. На територията на Република България вече има функциониращи два подобни отбора – в София и Варна. И така, днес на 14 март 2014 година ставаме свидетели на първата официална демонстрационна тренировка на отбора, за да покажем на всички, които повярваха в нашата кауза, какво сме направили. Със създаването на отбора в Бургас се дава възможност на хората с физически увреждания в града да спортуват, да се социализират, да си поставят високи цели в спорта и да достигат успехи. Спортът е интересен и атрактивен не само за състезателите и техните семейства, а и за общността като цяло.